fight. Ah! Udar! Element tu gardăr. Da, ești tu și plam. Здрасти. Ще ви пусна нещо да пробвате тук, да видиш как става. Бобиш. Добре, добре. Да, да, да. Селфиш. Затваряй бига, дръж. Добре, че не удари петицата. Програмата отчита и това колко, нали, оказваш съпротивление, нали? Да, да. Ако лекичко я караш, тя ще си развива, развива. Да, трябва да си я помпиш. Ако искате и вие да не се мъчите и да получите полезни съвети за морския и за океанския риболов, може да посетите канала на Иво. Как ти се казва канала? Ефиш. Ефиш, с тиренце. Да. Отидете, абонирайте се, там ще научите полезни неща и ще видите много интересни видеа за морския риболов. Айде, отиваме да тренираме ние с штуки. После ще скочиме на селфиш. Направихме приготовленията, вече сме готови. Само че тук ще ловиме фрешвотър риби. Сега Сен, какво ще си избереш, бе? Понеже не сме застопорили самата машина и ще избереме... Дай, хвани... Ай, хвани едно штукле. Едно штукле ще хванеме така за старт. Да опипаме почвата, дето се вика, защото ако пуснеме голямата риба, която ми пусна на мене Иво... Тая машина ще иде там бясен. Ще почни штука на трети лево, да. Нещо лекинко, лекинко. Аз ако трябваше да спръма штука на трети лево, няма как да ти дигна. Това ще е някъде штука 4-5 кила да речем. Карал се навътре. Никакво усилие. Те са бълица и гопто. Да, штукичката. А, тръгна, бе. На блесница ли я хван? Натисни, бе. Изнади я на буксир. Готово. Монтирахме машината в Twitch Fishing Shop-а и продължаваме. И когато ти забранят да ходиш на море, какво се случва? Добре ли е? Първия рун на бонитото е много зверски. Леко, леко, леко ще скъса. Вижте с какво сме застопорили машината, защото ако сложите голяма риба на пета степен, буквално тази машина може да се изстреля към вас и да се плъзне по плочки. Затова има тези крачета, за да сложите голяма повърхност, голяма тежест, за да не може да отмести машината, защото усилието е наистина голямо. При големите риби направо се пръскат, пръскат. Сега ще продължаваме с тестовете. Сега избираме соленоводна риба, хора. Даваме окей. И ще избереме най-силната и най-бързата риба в света. Sailfish или рибата плътноход. Сега избирам Sailfish, давам ОК и си избирам ниво. Имайте преди, че това е най-бързата риба и направо кърти. Оп, забравяй да пусна макарата. И сега ще стане екшън. Развива 40 метра. Дава ти кит там. Ето какво се случва. 20-30 метра, на 40-тия метър трябва да затворя скобата и... Ей, как е аванс? Не ви дех аванс. Добре. Ето 41 метра и сега става... Fight. Удар! Аз ти фанахме някакъв огромен монстър, сега ще видим да не разберем какво е. Мадафака! Как е нещо на базикаше преди малко? И сега почвам да го помпам, взе 60 метра аванс, хора. Сега докато отпусна, трябва да му набера. 9. Затова сложихме камъните, защото буквално виждате, че ме търпа машина. Сега не трябва да го стопирам изобщо. Но забравих да сложа колана и съответно в момента ще имам синина, после след като изкарам тая риба, като истинските условия. Идеята е да дърпат те. Срамо. Значи много неща много се объркат, хора. Още съм на 60 метра, не знам дали изобщо ще успея да извадя тая риба. А има още 3 дива нагоре, хора. Добре, защо не го... Взех му 10 метра, добре. Сега тук не набиват. Ти е нещо страшно. Сега ти е метър.
вземи метрите, дето му обърнах. Даже и повече. И повече? Барни му малко аванщица. А? Натъкни малко. Така, така, иска ритъм, ритъм, ритъм иска. Да ме, брат! Имайте преди, че това може да скъса хора. Изобщо не е шега работа. Това общо взето е усилието, което като ви отдай истинска риба. Сега спри климатика! Стена топ! Дишна въздух! Каква ама само, че не е шаран? Абе, не знам, още си на 40 метра, нищо. Давай, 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 давай. Давай, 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 държи на место. Няма фитнес, няма митнес. Дома някой от фитнеса извади един селфи на Пети, без да му скъса. И без да има синка, ще го признае. А бе, не е с роботизирани движения. Готов е. Давай, давай, че посна. Глед там, глед там. Глед там, готов. 10-5. Ай, още един, два напана. Давай, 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 давай. Кажи нещо. Трудно ти е да говориш, май. Пипни макарата, брат, пипиш курс. Не, не, не. Това е, хора. Преборих. Аз днес се включи. Само чакваме да Делин ще му пусна нещо подобно, да го изкриви тук малко, да направим стрес тест. Ай, сега го видим ясенката. Делин, сега ще му пусна риба, да ще помести тоя камък и ще го избушиш. Избушиш с бюрото, хора. Че да пива малко вода, първо. Пи, че може да се дехидратираш, брат. Ох. Наистина, първоначално фили не е такива мутри и фитнес маняци, като видят тази машинка и си казват, пусни ми най-голямата риба. Пускате им на второ ниво и на 10-та минута плачат и се излагат се пред силиконовите си приятелки, плачат и искат да слезат от играта засрамени, защото просто нямат сила да издържат до край да преборят рибата. Изисква се техника и издържливост. Повечето е техниката, ние за съжаление нямаме тази техника, защото сме отвикнали. Преди като бяхме на Сейшелите и като сланеш вече втори-трети ден, добиваш техника, иначе не мога да оцелееш или хващаш една риба и си почиваш целия ден. GT на втора. Аматьорско, но добре. GT-то според мен ще е по-голем боец. Ето сега 27, ето как изглежда GT-то. Сега хвърля се попъра и машинката спира на 41 метра. Той спира сега и сега се случва филма, хора. Гледайте какво става. Удара. Ето това е удара. Направо те навежда надолу. Забележете стойката обаче на асенката. Така че да може да не падне назад. Оле! Fight stop! И dance, baby, dance! Така се забавляваме тук в Twitch Fishing, докато стане готов в магазина. Опа, седе, какво става? Вземе, вземе, вземе. Вземите, вземе. Нещо пее тая макара. Ще е хардкор. Танца на дявола. Добре, GT-то е боец. Как е, бе? Хардкор. Трябва да си го пуснеш на трет. Сега ще напъне според мен. Браво, вземо 10 метра. А, е това е. Е това ти е играта, момче. Давай, а така. А така, само още 50 метра. 50 метра. Само още 150 такива движения и си готов. Аре бе, това не е ли файтър, бе, няма ли да те сбори. Стопи го. Добре, това лесен. А, дай му по-добре, му пусни малко, че иначе ще те скъса. Как е като усилие? Как е като усилие? Просто добре, обаче страни на селфиша е по-леко. А, по-леко, се отпише е по-голям излъз, нали? Попъвам платното и... Точно какво си мислиш, че? На 20 шил? На попър удар, не голям попър, хора. Добре, закачил се е леко, ще се откачи, дръж.
Дръж, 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 манига, дръж! Ще ти долу в коментарите каква риба да пуснем на Аделин като дойде. Дали му пуснем някоя от морските или да му пуснем от неговите любими риби щуки. Да го изяде някоя щука. Да види какво е батъл с щука. Хардкор, хардкор, ама не е толкова бързо. Взе ли го? Браво! Лендна го! Его е! Айде, catch and release! Ето какво съм фащал също! Ето ви кадри, ако не вярвате! Дайте един голанда! GT! А, я е една така. Стиве, стиве. Не е шегарал, може да видите. А, това не зима. И съм спрял климатика да пестима от ток. А, на Сейшелите на 30 градуса? А, кът нема кислородец. Лудница, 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 лудница. Мисля да пусна сон на втора степен да го видим. Може би е някъде към 20-30 кила, сме без колан. Сон на пета ще е интересно, помежду другото. Сон на пета ще е доста интересно, пичува. На Red Hat Today! Сомъл! Сомъл! Яле го видиме този тайгър! Виж обаче, мазно взима, брат. Точно като сон. Може би някакъде около... 20 кг с уне, ще е на втора. И той? Стои, че нямаме куланче. Сома е лесна работа. Готов, имаш още 20 метра. Е, 20 метра, брат. Имайте преди, че въицата е много яка. И е за океански риболов. Джигинг въица за дънни риби. Виждал съм как вади към 40 кг туна. Мастер билд. Японски. И си е сериозна въица. Релиз. До тук с тренировките включваме туна, туна на трета степен, трета степен. Туната може би е нещо средно между селфиша и GT-то. Блъска, блъска яко и е най-якото животно. Направо като се изстреля и няма спиране, сега Сен ще я пробва на трета степен. Ще ги мачкаш ли? И по-скоро ще ме мачка мен. И съм само видя първоначалния удар на туната. Ще вземе, може би, 30-40-50 метра ще взема. Леко застана назад, даде и стоп. Тук аванса сработи, иначе ще стане мял. Тук ние сме хардкора, обаче след малко пристигат лайтерите хора и там ще е доста интересно. Ще им пусна някакви лайт рибки там да си играят на първа, втора степен и след това ги засилваме на биг гейма, ще им пуснем нещо такова да им направим стрес тест. И сега ще направиш белют. Туната е сериозен играч. Май ми се стори, че лесно ти се даде в началото. Като се предадете, слизате от два и пуск. Трябва да си измислиме нещо вместо колана, иначе голяма риба няма да извади. Сложна рамка. Какво представлява хора? Пишете долу в коментарите каква риба да пуснем на Аделин. Туна става бъдица. Туна. Ти тая бъдица ли взема? Това ми е една от сериозните бъдици. Има ли платени американки? Има. Пробваме. Ако искаш да ти пусна туна. На тая бъдица. Дай назад в хора, бе. Сана Аделин, вижте с какво се облегче лови днеска. Първо ще му пуснеме пастърва хора. Виждате каква финна бъдичка си я взел. Колко грама е? И това беше до 5 грама по спомен. Значи ако му пуснем туна директно, въдицата ще се набие тук. Асенка, избери му първо една пастърва. Викам аз да му изберем една разтегни. После ще разтегнеш. Пусни му една пастървичка, един троут на първа, първо да го усетим. Настрой си аванса, брат. Мяташ, казваш, щеш си. Удари ти балканка. Американка. Бил. С каса! Значи като тръгне да обира първите 40 метра на отворен бигъл, да събере влакното. След това спира да отварам. Наделин му скаса при удар. Слагаме по-яко влакно, защото 0-2 се скъса при удар. На пастърва.
Значи, кажете кога да отворя. Добре, ме, ще ти кажа. Бе. И битката започва, дали не готов ли си? Пъстърва, първи левел. Затваряй, затваряй скоро. Не строли си аванс. Хайде, Велински! Бой, бой! Колко голяма е тази? Бабе, аз с тази варички ги правим дред. Сега ще ти пусна ту на тази варичка. Ето как работи варичката, ако някакво не му се вярва. Ай, тук е влезло водораслите това. Бързай, влезай, дигне да, дигне гурте въздух малко. Как е усещането, като истинска риба дърпа, нали? Еми, да, да. Общо взето е като истинска, ама си е като сериозна риба. Сериозна? Не, става просто като усещане, дърпа като пастърва. Не знам как са го настроили човек. Туната дърпа като туна, пастървата дърпа като пастърва. Та, нали не, тая към 3 кила става бъдица, сигурно се усеща. Тая си е голяма риба. Само ти кажа, че си на 40 метра, брат. Ай, сега ще я дръпнем, бе. Чай, ако стегна на вас, тая риба не мога да... Краш тест на артефакт. Единственият артефакт в България, Аделин, че го изпотроши. Па, дали се сещаш, че аз съм Род Билдър, знам как да я държа. Много е ваше лига, да обръщаш. Си изпуснеш трофея на живот. Абсолютно става водичката. Това е, как я усещам? Направо я прибивам, прибивам е сега. Яко е, тая риба е на стероиди. А сенката чупи големи въдици, кой става за такива лайпа. Много е важно да държиш шига, да. Много е важно да не обръщаш шига, че. Направо спрях си с програмата, щупи. Майко, как се огъва това? Днеска ме питаха няколко човека след клипа за тая водица. Е, сега мога гледат. Се претовари рибата. 20 метра ти не е получи инфаркт. Имайте преди, че това е водица за затворен водоем, хора. Изобщо не е за такива бесни риби в такова течение. Вижте само, е тук ще видите на какъв опън за сега държи. Те се пробва на... Небезизвестна река. А дали ни Вания мори, а дали не? Това махти е най-голямата. Та пастърва ми е най-голямата живота, иначе ги фърлям с 0-2 за 5 минути на брега. Този път с 0-2 скъс. Още имаш, още 10 метра. Кажи какво е усещането от самата машина, брат? Усещането е мега реалистично. И много готино си пренавивате влакна. Не вали, приятно си е това рибово за мен. Изгубихме го, Аделин, като рибар вече ще е само тук в магазина и ще си ги дърпа. Само трябва да я сложим е тук, як е мол седнал да си ловил там. Искаш и сто. Ай, чак ток. Сега ще я дръпкото да приближава до брега, почва да, да, по-рески да опани и да. Истинска риба. Истински аванс е пръстови аванс. Ама да знаеш, че може да изгубиш, ако дадеш хлаба. Румката мина, давахме мараш тук и тук се напиня, напиня 7 килаш тук и му избега накрая. Готово. Congratulations! Ето е, бах ти келената пастръвка, баба. И то с бол. Е така, кой иска да пробва пастръвка? Аз ще пробвам пастръвка. Хоп, хоп, взе, на червей. На червей, на тъпи лакът ми удари. Ау! Оп, влезна в плиткаш. Ей, сега ти казах аз на тебе. Я обясни какво трябва да се прави, какво не трябва да се прави при... Не трябва да се обръща долу, важно ъгъла нагоре, над... Е, този ъгъл. Да, по принцип всичко над 70 градуса почва става опасно, приближители 90-те се чупи. Е, така както е, сега ако е обърна, чай да не натисне и се чупи въдица. Другото, да, което важно, което не трябва да правите, като се борите с голяма риба е, тя докато дърпа, вие да навивате, тогава пък роните макарата, защото тя дърпа и вие навивате с дръжката, не се навива с дръжката, ето сега в момента, изчакате и като се успокои. И трето, което съм виждал аз като грешка, някои хора хващат с другата ръка отгоре над макарата бланката, да, което е грешка, защото така неравномерно се разпределя тежестта. Да. Да. Ето сега вече като се окрути рибата, дърпате нагоре, убирате надолу с макарата. Дърпате нагоре, убирате надолу с макарата и е това движение вали риба. Congratulations, Борисов! Браво е, става... Дай бе, лайкър съм! С тая брада ми напомняш, имаше едно време Рекс Хънт. Това е пичове, Аделин е яко момче, така че му пуснем яка риба. Втора степен от 5 възможни, пускаме му селфи и шасенка да му пуснем, а? Той е як, ще се справи. Аделин, ловил ли си до сега ветроход? Не. Е, сега ще усетиш. Какво е ветрохода? Цяло видява много попънчере в последните години. Изчезна ли са, викаш? На втора или на трета? Бе, на какво го сложите, ако искате и на трета? На трета степен. Готов ли си? О, дете.
бих ти казал така както си напред, леко да мръднеш назад в отбранителна позиция, защото тежестта може да те изхвърли напред. Знам, че си яко момче, ама все пак виж с какво сме за чаластри или машина. Е, това ще е битката на Титани. На косъм беше. Да е вик елемент с тукар дърпа. Седи греса. Е, това нещо ще пламне. Аре бе. А дали им се прира? Казах ти аз. Ще го сбори, бе. Ще го сбори, бе. Сто перчем тая риба, но ме се бори. Ще го сбори, бе. Басенката се отказа, а дали не ти ако го сбориш? Това принципно е риба. Риба, която не е с колан, ама да знаеш, че ако не я 70 метра, още малко и ще се откачи. Ако не я... А така! Напани, момче! Това с артефакта ще моля го извадиш. О, ще го прекина гръбнакена, ще го прекина гръбнакена, правото си. Представете си за каква сила става на въпрос. Първоначалния удар, Шон Маделине, колко си, бе? 100 кила? 118! 120 кила тръгнаха към машината. О, Маделин ще ги боли на Сейшелите, гледай какъв е здрав. Ще ги мори. Не си мръднал, само да ти кажа. Играй си, а сега да изтъпам. Да. Давай, машина. Най-якия мъж на планетата срещу най-яката риба на планетата. Махайваш само 10 метра. Това е добре, що ме подава добре. Къв пърца. И само на стар. Браво, момче! Дай, дай петач! Не мога! 9231 точки! Браво! Яшите падница, поддържите спортна фигура! Бобе, яко ли е за тренировка? Ооо, яко! Направо бицеса ми е! Бицеса? А? Напомпам на макса тази риба! А, не, не! Това си баница! Много добре! Асенка! Предизвикателството е пието, брат. Ти си. Колко дай си тренирал. 9350 има го на клипа, после ще го върна. Ще се предаде. Аделин излезна навънка, защото прегря вътре. Ако искате в реални условия, аз сега ще ида да извада една пастърва ел там, да ме вали и да усещам истинската битка. Това ще е мега, брат. Батъл, трябваше ти туна, петици. Много е отдървещо, аз не съм вярвал, че е толкова тега. Нали? И аз си пусках и аванс и бая си навив. Нема, сенката я стопи. А то като пусне гребена, е това ти викаш, дето викаш. Перчемчето, като пусне тая риба, перчемчето, брат. И се едно шахтер, видиш, защото тя става и се едно стопира вода, като го пусне перчемчето. Айде, айде, скочи, глътна въздух, шаран. Браво е машина. Не знам дали чувате как пръщи се едно удря топ. Статично електрическо. Бори ли, бе? Браво, машина. Браво! Дай, дай! Откачи се! На крайен предел. Най-скирите 168. Той е на пъна. Той е на пъна. Дойде ми спорта на гола. Да, дойде. Па преди малко се отказва човек. На 60-тия метър. С тези последни риби приключваме това видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Когато натиснете червения бутон, абонирай се. Това означава много за мен и това означава вашата признателност към видеата, които правим. Ако не искате YouTube да ви предлага други видеа, натиснете камбанката долу и се абонирайте с камбанка, така ще получавате известия само от моите видеа.